Така, четвърта година не можем да се преборим и съответно да оправим нещата като ограда с следната ограда. И това е съответната. Как се намира зад нея. Ето. Това са 6 на брой, а иначе са 8, стигали до 10. Идеално хиви и почвам. Всичко това посадим навес. Министър, който бям, гледайте как се не само неща. И това е. Идеално хиви. Всъщност това е ограда. Това е навес. Нищо повече. И така се гледат живота. Така. И така. Това е нашата половина. Къщата е останалото, а това е стана прасета. Обикновено се осъм. Стигало до 10. Красота. Четвърта година. Писма до общината, до областен управител. Всичко се стопира и знаете красоти. Има още на нещо, това се складират нещата. Има нещо, тук има един клавирник. С това всичко отива. Закрепен клавирник. Всичко това е такова. Това е какво не вървим в там. Голям размер. Бърчета си. Още показвам нещо. Хубавци. Всеки от тях нямам нищо против. Тези щастливи прасета, но не има място тук. Всъщност, зад този навес, зад тази ограда, се намира централната улица на селото. Централната улица на селото се намира ето улицата. Ето това са прасета под навеса. А това е централната улица на селото. И съответно машина. И за всичко накрая. Има някаква власт тази държава, това не е.